И здравейте хора, аз съм Александър Николаев Наствало и тук с мен е Миро. Да, един мой приятел и днес почваме едно оцеляване. Така, надявам се да не пуснем едно място. Много го кръстих. Така. Изчакайте малко, да ми направя така, да ми се махне това. Не на креатив, за малко на креатив. И влизаме. Дано да стане този път. Наистина. Другия ни клип беше ужасен. Да, затова го изтрих преди да го кача в YouTube. Ай, сега трябва да Ама хората ни чуват. Ма ти сега ли разбра, бе? Не. И сега ни чуват, и сега. Но чакай, на мен не се легави, чули? Да не кажа как се легаваш. Абе. Не, тога. Ето та. О, много си размазан. Ви се. Това не аз съм, бе. Па не може и да съм зомби. Не можеш и да ме. Заради те. И така хора, нека да почваме оцеляването. Почва да събираш дърво, ще пресваме да ме върши. Някой ти е много бъгъл на тебе. Или на тебе, или на мен, не знам. Ей! Не съм аз ще събирам дърво. Да, и няколко клипа ще правим в този свят. Пишете в коментарите, ако искате да кажете. Почти как ще кажете. Ако искате да продължаваме още много епизоди в този свят. Ако искате, да, не. Аз направих вече крафтинг тейбъл. Ваш избор. Да. Аз вече знам да си правя неща. Да, не можеш повече. Знам, но ми трябва една пръчка сега. Ето ще ти дам 3 пръчки, имам. За да си направя кирка. За тези, които не знаят английски, това значи благодаря. Ще превеждам нещата. Аз ги знам. Що между другото... Къде са ти пръчките? Да. Да, сега. А къде е крафтинг тейбъл? Може ли да го сложиш? Да. И така съм да изкопасва да имаме. Аз взимам. Не взимам. И мръдни се назад. Вече получих 10. Я ми остави 2. Иначе няма ти дам така. Добре, ще ти ги сложа. Добре, сложи ме. Не. Как се става? Ето ти крафтинг. Ето ти 3, защото... Не, аз ще събирам още. Да, в този епизод ще направим една малка барака. Ако се чуете, днеска ме изписаха от Пирогов. Просто ме нападна едно куче домашно, мое, между Ротвайлер и кавказска овчарка. Написах. Да, между Ротвайлер и кавказска овчарка. Да. И ме нападна и бях в Пирогов. То ме нападна хубав. Не. Чакай. Събери още малко дъбово дърво от бор. Не друго. Нищо. Защо щупиш с криката? Това така е. После като има камък, няма ти да. Добре, ще чупа с пръчка. Пак става. Така. В този клип, в следващия по-скоро. Или само да се сгуби. В следващия клип ще направим много яко нещо, но то ще остане в тайна. Нали, Мира? Ти си сложил крафтинг тейбъл. Не го маха. Не го маха. Най-вече какво си има? Меч. Точно така. За зомбари. Какво ще да направя? Лопата. Сега трябва да събера. Една мотика ще направя. Може ли пръчки? Как да си направя пръчки?
Влезни в крафтинг тейбъл и ще ти покажа. Знам, но не искам да го махам. Ще го махаш. Влизай. И сега натискаш ето тук тези пръчки и ги правиш. Ма не ги прави до края, защото ти се хаби дърва. Чакай. О, аз го взех. О, имаме семена. Но това е много добре. Стига ли Нищо бе, ще го върна. Върни го, бе. Ще го върна. Сега аз ще взема малко пръст да имаме нали запасне. Ако искаш Тогава да аз ще взема. вземем. Много ще взема. Имам 3 саплинга отбор. Нещо такова беше, не помня точно. Да, клиповете, епизодите и то са клипове, да ето. Те са клипове, ще да кажа. И ще да кажа доста клипове. Аз вече имам около 10 пръста. 23 имам. 24. Много бързо купаем. Ами аз съм си опатал. Аз съм се опатал. Веднага аз играя с едно приложение. Чакай ти дам пръста моята. 36 имам. Сериозно? Да, ето ти. Аз имам само 14. Стой. Их, тъкмо. Чакай. Тя? Така. Не мислете, че това е читър. В смисъл чит. Просто... Ми дай крафтинг тейбъла. Добре. Ето. Много служа от тебе. Това пак значи благодаря. О, ще взема една карта да не се изгубим, искаш? Карта. Карта. Аз мисля да си взема още едно. Вземи каквото искаш. Аз просто кола взимам. Да, само да го намаля малко. Тук искам да взема стълбичка. Мисля... И един чест. Взимаме също. Добре, взимай каквото. Ето, я виж какви неща дай. Добре ли са? О, много са добри. Браво. Така, значи... Карта. Да. Значи... Тя е служи. Ох, майко, влезнах в крафтинг тейбъл. Тя не се слага. Значи, ние сме на нещо, не знам, на някакъв остров. И както виждаш, до нас има море. Да, това е. Чакай, кожа от зомби. Там има още една. Аз отивам да взема. Ми супер. Не, върни се. Ще изгубим. Добре, вземи я. Скочи просто я вземи. Добре, бе, аз си бързо си малко. Така имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стака. Имаме 9 стака с кол. Искаш ли левел? Защо не мога да убия тази? Аз се убия. Аз вече ще правя левел. Искам и аз. Ами изчакай, аз ще Ама дам. левел за какво е? Да имаме да се енчантваме неща. Защо не на място, а сега ще дам. Няма да се енчантваме. Да, ама ти трябва левел за да ги енчантваме. Ето ти сега един стак на това. Имаш ли една книга такава, знаеш? Такава, когато трябва да... Ще станеш 17 левел и малко от левел. Не знаеш. 17 левел и малко. О, какъв приятен буш! Ето казвам ти, че си малко от него. Добре, аз мисля да се храбросвам. И искаш ли ти дам много инструменти и дърво? О, какво ми е това? Глад, сега ще умреш от глад. Той не е на място. Голод, какво е? Глад. На руски. Добре, а голод какво е? Абе, върни се там, където беше, бе. Давам ти неща. Добре, ето. Бързо ще изчезнат. Ама аз ги имам, бе. Нищо да имаш. Ето, още едно имам. Ето ти. Аз ги имам, бе. Бе, взимай просто. Ама аз ги имам. Просто ги взимай. No. Трябва да имаме.
А ти имаш ли? Чакай, ти си на креатив. Не бе, не такъв. Не го ли знаеш какво? Едно, където си имаш всичко, но не си на креатив и ако умреш, Нещата си остават в мен. Точно. тогава не ти е нужно да живееш. Аз ще направя една къща. Да, искаш ли? Да. Не бе, не от това дърво бе, преработи го. Утре си от това дърво. От това дърво. Сложи крафтинг тейбъл е тука. И какво да направя? О, да си ги преработя. Да. Ама, Сложи крафтинг тейбъл. да. О, то в мен. То в мен. То в мен. О, стъмва се! Айде, ще спра зомбитата. Малка от тук. Доста. Не ги спирам. Може ли да направя къщата, ти да направиш декорирането на къщата? Какво означава това? Ще я украсиш. А чашите нужни ли са ни? Чашите нужни. Взимай ги всичките, колкото можеш. Всичките. С това ще правим супи. О, да, след малко между другото спираме видеото. Сега да направя къща. Не, аз ще я направя. Ти ще я декорираш. Ще я украсиш. Чакай само да взема на бързичко едни-две легла. Две легла. Да, между другото, ако искате и вие това приложение, се казва... Чакай, ще направя едно нещо. Ако искате и вие това приложение, се казва MCP Master, лягай да спиш. Ти я нахрани, бе, не дей! Ти я нахрани, лягай да спиш. И какво като се нахрани? Ще стане. Аз ще... Не ги чупи. Аз ще ги взема. Я ти ще взема твоето. Не, той е в мен. Какво? Ето го бе, има още едно. Да се правиш на някакъв случай. И така, хора, това мисля да е този клип. Надявам се да ви е харесало. Ела, тук е свършил клипа, бе. Да, надявам се да ви е харесало и хайде, чао, до следващия клип.